Втория стълб е справедлив по дефиниция с това, че колкото си сложиш вътре, толкова има. И нашата етично базирана задача е да съхраним и да умножим тези пари, за да не е обезценен на труда на хората и техните спестявания и натрупвания. И освен това, при нас с проблема с справедливостта и етиката се занимават цялата държава, цялата банкова система и всички институции. Имаш кодекс за социално осигуряване, имаш огромен корпус законодателство, имаш огромен корпус европейско законодателство, имаш комисия по финансов надзор, имаш банка попечител, всичко се наблюдава на ежедневна база, всичко се контролира, всичко е прозрачно и видимо във всеки един момент. Тоест, какво ние правим, къде инвестираме, колко пари изкарваме и какво се случва с парите на хората, както и колко пари имат по сметките, се вижда във всяка една секунда. Няма скрито покрито. И пак казвам, справедливостта е в това, че колкото си внесъл, толкова ще има, нали, в крайна сметка.